очи, които парят мога и аз за теб да вляза боса в огнена страст. Можеш ли ти? Усещай топлината в моите очи, които парят мога и аз за теб да вляза боса в огнена страст. Можеш ли ти? Усещай топлината в моите очи, които парят мога и аз за теб да вляза боса в огнена страст. Можеш ли ти? Усещай топлината в моите очи,